Здравейте! Сега ще ти покажа един наистина уникален фокус карти. Така, пред мен има 4 аса, както виждате. И тук има едно обикновено тесте с карти. Показвам го добре. Сега ще го размешам. И така. Сега слагаме 4 аса отдолу. Връщаме картите. Цепваме няколко пъти. Това са открити карти, това са закрити. Сега трябва да ги размешаме. Мешаме ги. Тук са открити, тук са закрити. Влизат една от друга и вадим няколко закрити. Така, даваме тези закрити карти. Както виждате, тестето е пълен хаос, всичко е размешано как ли не и цепиме няколко пъти. Така, първата карта от тук е осмица купа. Обръщаме и я слагаме тук. Сега цепа така. Така. И като штракна с пръсти, цялото тесте се е подредило, както виждате. А само трите аса са открити. А тази карта се е превърнала в асо. Тя се ви е харесал фокус. Чао!